София гнездо на птици стана, птиците на детството събра. Вият празнични камбани, тази асамблея на мира. Идеята на Детската асамблея Знаме на мира е пряко свързана с основната програма на Людмила Живкова за естетическо възпитание. Здравей, здравей, Софийска асамблея, здравей, здравей, България добра, за нови срещи, нека да запеем за нови срещи, птици на мира. Според нея, както и според множество реформаторски образователни системи и алтернативни духовни движения, бъдещето принадлежи на творящия човек. Композитори, художници, поети, утришни творци на този свят, нека има по земната планета, творчество, единство, красота. Целта на Международната детска асамблея Знаме на мира е, освен развитие на творческото начало, събиране на приятелски кръг за България. Сметката на организаторите е много проста. Ако на всеки 2 години в България се събират 2 или 3 хиляди деца, които са бъдещи творци, обществени деятели или държавници, то след 20 или 30 години България ще има едно завидно международно лоби. София ни стана стрепа родна, София ни подари сърца, да се срещнем под небе свободно, да светаме щастливите деца. Здравей, здравей, Софийска асамблея, здравей, здравей, България добра, за нови срещи, нека да запеем за нови срещи, птици на мира. Людмила Живкова схваща творчеството много широко. В никакъв случай не само като литературно, художествено или музикално. По същия начин тя схваща и културата. За нея това е преди всичко начин на живот. Начин на живот в обществото. Здравей, здравей, Софийска асамблея, здравей, здравей, България добра, за нови срещи, нека да запеем за нови срещи, птици на мира. След смъртта на Людмила Живкова, асамблеята постепенно запада и накрая отмира. Още тогава тя не е възприемана добре от партийните кръгове. Огромни средства за неясна цел. Западните медии я квалифицират като поредната партийна проява. И в този случай Людмила Живкова остава неразбрана. Творци, откриватели, строители, понесли устремени завета на новия свят, изсичащи алмазите на бъдещето, смели, окрилени, дръзновени, вие избрахте пътя на огъня. В океана на безпределността любовта ще бъде ваш щит, творчеството ще бъде ваш меч. Освобождаваш, утвърждаваш, завоюваш, вечно пламтящ победител, дишаш с красотата на общото благо. Огнени войни, на които епохата е предопределила да воюват в последната битка за красотата. Помнете легендата за гиганта, държащ земята. Нека паметта не заличава светлия спомен за този, който е поел отговорност за земята. Млади строители, помнете, не красотата, а чувството за красота ще отвори вратите на бъдещето. Махнете бремето на егоизма, невежеството и страха. Посрещайте красиво и достойно безбройните вълни в живота. Горящи за всичките огньове на красотата, с отворени сърца, устремени към далечните светове, утвърждавайте предопределения път на човечеството. Донесете и положете своя камък в храма на културата. Облечени в дъгата на хилядите небесни светила, утвърдете на земята прекрасния свят на светлината, света на единството, красотата и хармонията.
този огнен двигател на живота издигаш пламтящата мрежа на дружбата, запалваш хилядите огньове на общото благо, пълнеш с радостта на труда горящата чаша, лъчите на космоса отразила. Създатели на новия свят, не се страхувайте да пишете Творец с главна буква. Пазете чисти свещените слова: единство, творчество, красота. Днес сте 1000, а утре за знамето на мира ще тръгнат милиони. Помнете, всеки има право да бъде творец в асамблеята на мира. С кръстосани ръце, преобразени в огнено пламтяща птица Феникс. Помнете, вие избрахте пътя на огъня, който е безсмъртен.